Какво се случва, ако приемат България в еврозоната? Какво може да се случи? Беднотията настъпва, богатите по-богати, бедните по-бедни. Готово. Тоест нищо хубаво не ни очаква. Хубавото е само на приказки на това, наяве мечти само. Това е. 5% населението, че е добре. Тия, които корабите пристигат от Китай, тировето от Европа. Това са некои хора. И тук има некои и никои. От край време още. Още от турско, фашистско, през комунизма и сега така и продължаваме. Тоест богатите ще станат по-богати, а пък бедните по-бедни. Да, точно знае. Пример, когато взимаха милионите, заемите, при 70 лева долар, после ги върнаха при 3000. 2 пачки от купо, так и готово. Право, Догаря Луканов с вила на Женевско езеро, където е супер мечта. Купари раздаваше, ама нещо сбракало купарите и ойде. И това е. Това е положението, има некои и никои.